Ще се позабавиме малко. PC, но в редки случаи използвам и Феникс. Гороно. Чистът парадокс. Не мога да отговоря. Има много игри, които харесвам и всички са различни, така че... Играя почти всичко. Честно казано, шутерите са ми по-интересни и симулаторите. Call of Duty. Че Flappy Bird ми беше много любима. В нас. Играх вкъщи. Пред компютъра, каква? Как другаде? Излагах. Никой не ме е питал. Аз хакерствам тук. Сигурно часовете, които съм натрупал и приятелите, които съм направил. Бих казал, че има нещо чак толкова голямо, но може би съм седял 16 часа да играя на едно и също нещо. Стиш маста 145 лева. Пожа Лишкова ме похвали веднъж. Не. Те не знаят как да го спрат. Случвало се. Значи Лайстунга първо учи за клаузур по химии, после учи за клаузур по биологии и в последните 5 минути от целите ми 24 часа мога, нали, да си видя Фейсбука и една минутка да програмирам. Не. Мит. Контрол Z, със съжаление, не може, но иначе да. Разбира се. Определено. Случвало се, да. Почти всякъде са ме банвали. Игрите са оригинални, само че не е оригинален собственикът им. Да, имам си програмите. Значи много обичам да цъкам игрички на GSM-а ми. Пазете kill date ratio-то. Програмирайте на C++. Не желайте да е по-лесно, желайте да сте по-добри.